Толкова безславен деня, кога Исус тук слезна, ходи бе по славната земя и бе поруган от света. Исус умря за мен и за теб на Голгота, той стана жертва за нас, да ни изкупи от грях. Какво си направила ти, душо за Христа, какво си дала ти сега на своя Спасител в света? Исус умря за мен и за теб на Голгота, той стана жертва за нас, да ни изкупи от грях. Исус умря за мен и за теб на Голгота, той стана жертва за нас, да ни изкупи от грях. Някакви чудеса стават тук, просто стават чудесни работи стават. Вижте сега, в момента получаваме едно свидетелство, направо тръпки ме побиват, защото пише ми една сестра и казва: слава на Бога, майка ми за първи път влезе в евангелска църква, и то в Пловдив сутринта. Значи на службата в Пловдив сутринта, където вие проповядвахте. Била е докосната от Святия Дух и е получила изцеление на коляното, и то докато си е стояла на мястото, където се е намирала. Благодаря на Бога, че ви употребя. Значи, вижте, тази жена за първи път влиза в евангелска църква. И Господ я изцелява. Изцелява и коляното, както си седи на мястото. Святия Дух доказва, че е там. Тя си стои на мястото, жена, която за първи път влиза в евангелска църква. За първи път. Стои си на мястото и получава изцеление на коляното, на мястото, където стои. Тази жена е получила доказателство от Бога, че той съществува. Благодарим ти, Господи. И жената, дъщеря, явно много е такова, е докосната от това нещо. И аз ти благодаря. А сега също получавам тук едно друго съобщение. Здравейте, пастор Петров, пише ви оперната певица. Няма да й кажа сега името, защото не съм я питал жената за това нещо. Дали има желание да й се каже името. Бях на последната ви служба в църквата на доктор Лонг. Искам да продължа изцелението, ако е възможно. И така нататък. Значи, жената явно е била докосната на богослужението, оперна певица. Била е на богослужението, по начина по който пише, се вижда, че не е от евангелска вярваща, може да е православна вярваща, може изобщо да не е вярваща, но при всички положения, по начина по който пише, виждам, че не е новородена вярваща. Ето за такива хора трябва да се молим, Господ да ги докосва. Вие представете си какво би било наистина Господ да използва оперна певица, оперни певици, да ги използва за Божието дело, с тия гласове да ги помаже. Наистина би било хубаво, наистина с такова, както казва, хвалете Господа изкусно, изкусно хваление, да може и такива хора да се обръщат към Бога и да бъдат използвани от Господа. Благодарим на Бога, нека Бог наистина да е докосне тази жена и новорождение, спасение и изцеление. Господи, аз те моля да докоснеш и нея, да докоснеш и всеки един, който е в нужда, в името на Исуса от Назарет. Благодаря ти. Амин.